Здравейте хора, днес снимам на... Познайте какво? Точно така. Survival Games. И... обърках се, извинете. Skywars. И това е първият ми клип. И да, сега започваме. Както знаете, аз съм Петка БГ. Ето ме. Съм Петка БГ и... това ми е. Да. И сега игра Skywars. Много яко. Спомнях се на як мап, който е по двойки. Защо така? Тими сме. Мага, тими сме. Ще отцепа, бе. Канчета. What the fuck? Защо е така? Те отново добро ли са? Хора, не знам какво става. Окей. Видях с кои хора ще играем. Сега не знам. Няма си да представя какъв то мап. Да. Аре бе, по-бързо. 3, 2, 1. Пускам. И това е Skywars. Това е нов мап. То не съм го играл. Това така. Така. И взимат те кучета за напреде. Опа. Изтисках. Така ще го оставя, да не ми пречи. Сега другия чест къде е? За малко да падна. Бата, ако бях паднал. Щях да... ето. Не го видях. И това са лук. 13 блока и... да, това са. И... да, са... имам ли кол? Но нямам кирка. Това ще изкупа малко от това. Добре. Един кол, че да не ми дойде някой в гръб. Защо ми лаги така, бе? Защо ми лаги така? Прави се. От Skywars се извинете хора, ако... прави се. Нещо по едно време много зацепва. Ако зацепва много яко, извинете. Гол. Това ми е достатъчно. Сега да го изпеча. И пепайрам. Които ще ги направя за... ще ги направя за кофа. И да. Да. И това ще... да. И ще снимем и други клипове. Това ми е първият клип, да знаете. Ако се получи лошо, извинете. Аз не съм виновен. Аре, по-бързо. И да, това не го чакам. Просто ще разглеждам дали някой идва. Знаете ли какво ще направя? Ще направя така. Да, то ме гледа като ухава с глава. Аре да оцелиме. Не шок. Спокойно. Аз имам... Аре да продължи. Ще бутна. Че малко е. Аз не мога да си направя. То ли? Да. То... с това нещо се направя това нещо, което е второто най-силно нещо в играта. Сега да започна
към ето пичага. Почна да строя. То е фейлна брутално. Така че мога да направя това нещо. То тупна и едно вече за мен, което е доста добре. Не! Фейл! И хора, това ще бъде за клипа. Абонирайте се за мен, дайте един лайк и чао!